Сега. Чакай ти епизоди по средата на играта. О! Още две. Батъл. Да ти мисли вчера. Ой, какъв то са търва! Убила някой. Стига, чакай! Се заредя батериите. Защо пресрещам? Кой ще ме пресрещни, ба? Чеш при другия. Точно имам. Убий го, ба! Убий го! Kill him! Kill him! Kill him! Чак се да ми го ще направят. Чакай. Така, чакай камерата. Скрям. Няма да го убия. Проверяш кафещата. Ще, нали са тук нещо като канибали, за какво ли се убиват? За какво ли се убиват? Избяга. Ама- се бяга, брат. Те са нещо като канибали, разбирате ли? Почти всеки е самостоятелно. Не Знаете, почти всеки е самостоятелно. За какво ли го убива, бе? Не го знам. То почти всеки е самостоятелно. Това било на толчето. Yeah. Okay. Left the fuck. Huh? Ow! Did it? Ма казвай, че ако чуете гадна музика, брат. Става. Не си ли да Ами за това чихо. Много. You're here? Да, бил някой. Ето, още една ти трябва. Още една. Той е взехте още така. Да, прилагя. Чуса. Трябва някъде назад, дето сме били сигурни. Везете ли? Страва. Там, дето беше, он, дето почна само да го гони. И сега е тук. Очевидно. Те са ти, бе. Тук една визия. Много често. Мама, ако се включим ви в амнезията. Шима. Там ще фани заглавник. Зависи къде е заглавник. Заглавник. Имаше нещо долу. Абе, това е врата, бе, да затворя вратата. Не, това е безвестно. Аз какво направя? Не пък да му отворя. Сега като супермен ще Тук ти някъде трябва да има. Да, съм нищо ще. Давай, бе, съм... Я. Как ме пресрещал? Калдъра. Не да разправя. Пак ли при това? Това го направя. Бе, то стои на много Страшно. Траля. Къде ти ли, брат? Да, и аз не знам. За тебе. Да. Да. Трябва да затвориш вратата. Мога, брат, я затворя. Това е райго. Аре. Ти само шкафчета. Аз виждам, бе. Я не видя. Ще се заради батерия. Моля, сте ми да си зарадиш шибаните. Дай да ме напиша. Да пиша. Тук ти да, тук е. Тук е те. Тук е те е последната. Добре. Тук ще е последната. You scared me. Да, може да пиша. Скочиш. Още една. Казах ти. Още една. Ще вземеш ключа и ще го отвориш. Само намери последната батерия. И тук ти да взема. Провина. Това е, моля. Някъде? Пак! Стресна, мале! Да, нали влези, бе? Датка обар. Още един валдъра си. Ники, датка обар. Валдъра съм, брат. Защо вратата?
Аз не мога да мина през вратата. Тук е това мачка. Ето fucking кроба. Да се блъска. След ти. Близкама. Железна спада. Учи. Махни бе. Чао, гадже. Чао. И после тук трябва да дойда. Ще падна някъде. Шляп. Бум шакалака, бум шакал. Не, брат. Как се близка? Вече да го. Трябва да чеш на долу се го. Не, за трябва от началото да дойде. Чакай. Айде, помня някакви. Тривам. Вземи. Как на долу трябва да знам? Якото е, че има това. Не е кръпта Ръмбо. Вижте, може да пишат героите, че си ще отдава Галио, Ръмбо, Урбо. Вижте, Карим отдава не пускали, писаха го преди месец. Нещо. Ургъл в този ден Карим се слагат призовни. Те слагат най-често такова. Тя докато и се порчи. О, кои не притеглея ще се купя. Да. И после хеката ще купя. Сега си взимам взе. Абе, сега не. И аз нощи като доста брат, викам направо си взем взет му профуджи. С него. Обичаш ли беше? Не. Я ти видиш. На вратата. Знаеш какво става тук? Какви че ги отпачват? Знам, че не мога да играя. Не, пика, сега ще уби. Значи не трябва да се доближавам до него. До njega? Аня, Ето само обръща се на ръзва. ръзва. Мама с тия какво... Няма плюс. Айде си да. Така вече ме виж. Брат, трябва да се доближи до него ли? Като се обаче да даде. Ама не, той се обръща и те фаща веднага, не ми издаваш. Стой и гледам какво ни мама. Ала. Не, брат, сейфа ли съм с децам служа до пинкери? Сега се сейфам. Не може. Още една. Да, брат. Трябва да се ходи нагоре. Давай Винаги последната част. Давай по-бързо. Винаги последната част се набира най-трудно. Винаги последната част се набира най-трудно, нали? Не ще има какво да. Сатър, брат, сатър. Не. Винаги последната част се Няма, набира. Тата влиза. Идеш ли? Идеш ли си бъде? Лига имаш ли? Лига. Ти си стои фанът. Много не учи. Мушим просто. Това е. Моя персонала. Вот так. Да. Тук е нещо. Братка, трябва порява. Аз видям врата. Стани, Туалетна. Няма дразниш, ама като да повтаряш едно и също. Ани дразниш. Ана. Аните. Не бе. Абе, чакай, играем тука. Не зае. Заето. Така ли така? Ма, качо. Аре, мътня, ще ти забия за... че тъпно. Сега ни потърси.